your cousins, your neighbors. He loves children, and He loves to hear the laughter in children's voices. Бог много обича децата. Той обича да ви слуша как се смеете, колко сте щастливи. I just wonder, and I've asked this before, do you feel like you're a gift from God? Does everyone feel like you're a gift from God? Често се чудя за това нещо. Искам да ви попитам да ми кажете, вие чувствате ли се по този начин, че вие сте дар от Господа? Do you feel like you're, if someone told you that there was a treasure somewhere hidden, would you want to go and find it? Нека да ви попитам следното. Ако някой ви каже, че някъде има скрито заровено съкровище, ще искате ли да отидете да го намерите? Yes? Yes? Yes, you want a treasure? Ще искате ли да намерите съкровището? Can you think of a gift that you've been given? За дар, който ви е бил подарен. That was just awesome, that you just, love that gift. Който просто като го видите си казвате, вау, колко е чудесно, колко е страхотно това нещо. Yes? Сещате ли се за такова нещо? Yes? Някакъв подарък, който като го видите, направо дахнете. Even if it were a piece of candy, sometimes a hug can be an awesome gift. Понякога може да е нещо сладко, на което много да се зарадвате, нещо много вкусно. Или пък, например, ако някой ви прегърне, прегръдката също е чудесен подарък, нали така? Still can't get that no in there. So that's what we are from God, and that's how you should feel as a gift from God. Така ли, вие трябва да се чувствате днес като дар от Господа, нещо много скъпоценно, прекрасно. And you should also feel like you're very nurtured. Do you feel like you're nurtured and loved by people around you? Are there people that you can think of that love you and nurture you? А също трябва да усещате, че всички около вас се грижат за вас. Трябва да се чувствате обгрижени. Вие така ли се чувствате вкъщи? Да. Грижат ли се родителите ви за вас, семейството? Да. Thank you. How do you love others? Can you think how you love others? What are some things that you do in your head? Can you go over things in your head that you do that make people feel like you love them? Например, вие как показвате на другите, че ги обичате? Можете ли да се сетите за нещо, което вие правите, за да покажете на някой, че го обичате? На приятел, на близък? Да направим подарък. Make a gift. Do you know what one of my very favorite gifts that I'm nailed at, I love, is a smile. A smile from a child or from anybody can make me cry. А знаете ли какъв е моят любим подарък? Това е когато някой ми се усмихне. Особено децата. Детската усмивка е чудесен подарък, който дори може да ме разплаче. And I just wonder, and this is something y'all can keep and wonder, does God feel love from us? Do we treat God like we love Him? Аз понякога си мисля и се чудя, и вие също трябва да си помислите как показваме ние на Бог, че го обичаме, как Той